Пускам Да. записа и сега ще стримна. Така. М, Добре. Ей, сега ще излеземе на лайв. То. Още малко и ще излеземе на лайв. Там знаеме, че закъснява. По принцип с 17 секунди. Ето и вече сме на живо. Само да не се получи. Да, ето. Хоп, заглуши го вече. И така, добре дошли на всички на поредната среща на клуба Зона за щастливи хора. А, Този клуб съществува вече 2 години. В него сме събрани дами, които желаеме да направиме общност и заедно да се развиваме, да растем и да ставаме все по-добри и по-интуитивни, духовни. Това е една дума, която много често не използвам. Обаче, защо го казвам? Защото е продължение на разговора, който тази вечер започнахме с една прекрасна дама, която е наш гост в клуба. Мария, а, за мен е творец. Тя има изключително различни дейности, неща, с които се занимава. Някои от тях са толкова интересни, че аз самата ги чух за пръв път, предполагам и някои от вас. Така. Аз ще кажа само, че съм благодарна на Вселената, на Твореца за всичко, което ми дава в този живот, особено срещите с хора като моите съклубници и хора като Мария. Мария, представи се, А, защото ти ще го направиш по-добре. Благодаря много, Пепи, за поканата. Благодаря и на хората, които ни гледат на живо. Аз се казвам Мария и най-голямата ми страст са числата. И бих казала, че във времето съм се научила да чета числата на душата на човека. И това ми е нещо, което ме пали и ми дава толкова криле, че говоря без спир по тази тема. Други мои неща, които правя занимания, рисувам и преподавам с техниката енкаустика. Тя е рисуване с ютия. И съвсем тук преди 3 месеца завърших моето мастерско ниво по рейки и вече водя и курсове по рейки. Това са моите 3 на много такива направления, които уж наглед са различни, обаче са все в една посока. То е изкуство и себепознание. И без тези, как да кажа, хранещи душата дейности, човек не може да съществува. И както се казва, душата много повече знае, защото тя е на хиляди прераждания, а ума ни е на един живот време. И той не знае толкова, колкото всъщност знае душата и усеща душата. И всичките ми дейности са свързани с това да докосна душата, да бъде разгърната, да светне, бих казала, да излезе на преден план, защото в днешно време така, околната среда понякога ни натиска така много в материалната. Това бих казала за себе си. Чудесно! Ние сме поканили днес Мария, за да ни разкаже от нумерологична гледна точка за 2024. Още сме в началото на годината и с удоволствие ще чуеме какво тя ще ни посъветва, какво е добре да правим тази година или да не правим.
Само искам да призова хората, които са в групата и ни гледат на живо на лайв, да коментират, да задават своите въпроси. Мария ще отговори, аз ще ги чета, така че бъдете смели, бъдете активни. Сега ви е паднало да задавате въпроси на Мария. Добре, Мария, откъдето искаш, оттам тръгни. Но какво да очакваме през 2024 година? Аз бих призовала хората, които гледат на живо, и тези, които така усещат един подем в началото на годината, нека да напишат числото 8, защото 2024 година е числото 8, и бих ви препоръчала да си напишете някъде това число по принцип и да си го носите, за да бъдете свързани с годината и да ви дава повече. Всяко число има и ниско проявление, и високо проявление, но нека да се стремим към високото проявление. И сега, високото проявление за тази 2024 година е подем в кариерата. Финансово ще бъдем облагодетелствани по някакъв начин и даже мога да дам току-що пример. Преди малко правих една сесия рейки и девойката ми сподели, че шефа и вчера е казал, че обяда започва да бъде безплатен. Тоест, едно малко перо, което просто да ги оценяваме тези малки жестове, които всъщност не са никакви малки. Така че и аз казах да, нормално е, в година 8 сме, получаваш по някакъв начин. Може да не е точно в кеш, но получила си, ето, започваш да получаваш финансови облаги. Така че през тази година очаквайте развитие в тази сфера, в финансовите облаги. Много важно е за тази година, всъщност, тъй като числото 8, го знаем, че са 2 кръгчета, да бъде балансирано духовното ни развитие с материалното ни. Тоест да не залитаме твърде много, пък да се стремим само в тази част. Да отделяме време и внимание на нашата душа, да имаме свръзка с себе си, да сме си в центъра, за да можем да получаваме материалните си придобивки. Ние сме, така да кажа, духовни същества в човешка форма, така че и двете неща да вървят ръка за ръка през тази година 2024. Като универсално число е 8 да се разшири това, което сте правили до сега. Това може да е някакво подобрение в работата ви, може да си смените работата. Осмицата също е визионерство, да ви дойде идея, която може да направите за по-далечно бъдеще. Така. Да видите, да се включите в някакъв проект, който да ви донесе финансова облага. И много важно, повечето колеги казват, че числото 8 е кармично. Да, кармично е числото 8, но какво означава това? Каквото сме правили през предишните 8 години, сега ще получим резултата. И ако ние сме сяли добрини, съответно ще получим добрини. Така че хората, които са правили, са живеели през добродетелите си, те със сигурност ще получат и много добри резултати през тази година. Така, друго много важно нещо през тази година е властността, която е добре да потушаваме. В смисъл такъв да търсим общността, колективността, да не се опитваме твърде много да властваме, да контролираме твърде много, за да ни наудря, така да кажа, по кокълчетата Вселената, да ни напомня по тези начини, просто ние да знаем предварително, просто да има диалог с хората в всякакви ситуации, защото реално погледнато всички хора са ни най-важни взаимоотношенията.
и всичко става в нашите взаимоотношения. Така че гласността да я оставим така малко по-ниско долу, и да гледаме нещата да бъдат така хармонични и балансирани, доколкото е възможно, естествено. Така, през тази година имайте смелостта да получите вашата сила, вашата вътрешен порив. Тоест, излезте напред. Не се крийте повече в килера. Излезте напред и правете нещата в професионалната ви сфера, във вашата кариера. Направете си проекта, който сте отлагали дълго време. Направете крачки. Поне крачки направете. Така. Друго. Искате ли да ви дам едно много хубаво упражнение, което да направите за 2024 година? И тук съм си записала тези въпроси, които да си запишете и да си зададете. Дайте си отговор на тези въпроси до края на март и си ги преговаряйте или си ги препрочитайте, сложете си ги някъде, за да бъдете свързани повече с тази 2024 година. За какво съм благодарен днес? За какво съм безкрайно благодарен днес? И защо? И следващия въпрос е: как мога да продължа да изглеждам и да бъда по-смела? Защото смелостта е важна, тъй като е необходимо, годината ще ви накара да извадите вашите лидерски качества. Следващото е: къде мога да стана повече лидер за себе си в този момент, през тази година, в тази ситуация, в която сте. Например, имате някаква ситуация на работното място или там, където се намирате, как мога да стана повече лидер. Като лидер не означава човек, който е властен, а лидера е човек, който обединява хората. И когато обединяваме хората, ние сме в високото проявление на осмицата. И как мога повече да защитя другите, т.е. границите им или пък по някакъв начин да им помогна, те да бъдат защитени. И така, това е едно такова упражнение за саморефлексия, което е препоръчително за тази година. Направете го до края на март месец и след това си го препрочитайте, защото то ще ви е един такъв фар, да кажа, в годината. Много хубаво, чудесно. Да. Записах си ги, успях. Така или иначе, за хората, които ще гледат на запис, ще имат възможност. Хората, които гледате в групата, ще може да си връщате след като свърши Да. тази среща и да си извадите тези въпроси, да си ги напишете и до края на март, нали така, Мария? Да, до края на март да си напишете, да си дадете отговори на тези въпроси, за да може... Да. Имам един коментар от Зорница, нашата прекрасна Зори приятелка. Хей, прекрасници, ще ви гледам на запис, защото ми почва ролевата игра. Мария е прекрасна. Моята осмица ми стои на компютъра, откакто Мария ми каза, т.е. още от миналата година. Защото нейния бях говорила, да. Нека да стои още от миналата година, да. Смицата е и късмета да свършиш нещата, връзката с една по-висша сила, която помага да свършим нещата. За мен осмицата е много специално число и така че хубаво е всеки да се го сложи там някъде, за да се го има, да бъде свързан с това число. В нумерологията означава така и божествената подкрепа, естествено за хората, които са добросърдечни, добронамерени и така да може да бъде свързан човека с годината. Моето предложение е сега, аз мога още да говоря за годината. Има годината, ако очакваме да направим някаква любовна връзка специално в тази година,
най-добрата, ако нямате в момента партньор, най-добрата любовна връзка, която може да създадете и любов към себе си. Да се обърнете внимание на себе си, да се поглезите така, както бихте искали да ви поглези партньора, както бихте искали да се чувствате в една такава връзка, за да може да го предизвикате това нещо, да ви се случи в реалността. А хората, които и имат вече такава, могат да заздравят взаимоотношенията, да приложат малко повече романтика, ако е необходимо, и така да станат тези взаимоотношения малко по-стабилни или да се подобрят, ако не са толкова добри. Малко те прекъсвам да ти кажа, че месец февруари в нашия клуб върви под този наслов на любовта. Разбираемо защо. 14 февруари, Валентинки и така нататък. Да. Приятелство и любов. Да, да, приятелство, любов и отношения на тези, които имат, да се фокусират върху стабилността, защото всъщност през тази година осмицата ще даде една стабилност във всички аспекти в живота. Стига човека да си е посял естествено и освен с всичко, което идва годината, тя идва и с предизвикателството да бъдем отговорни към това, което имаме вече, т.е. да бъдем едни добри стопани към това, което сме получили. И съответно едни взаимоотношения, те също се изграждат, за тях се изисква енергия, време, така че да отделим време и който няма, казах, да отдели време на себе си, да заздрави връзката с себе си, за да може да привлече партньора. И така, да споделяте тези хора, които са във връзка, да споделят общите си интереси, стремежите си на партньора, т.е. да има едно сплотяване, за да има една по-дълбока комуникация, за да има едно заздравяване и добри основи да тръгнат по-добре нещата. Да, и да инвестирате време, естествено, като всяко нещо е необходимо да се инвестира време, разбиране, чисто такива човешки неща, които както в кариерата да получите бонуси, така и в любовта да получите бонуси. Чудесно. Да. Просто исках да кажа така с две думи и аз за тази прословута любов към себе си, че наистина всичко тръгва от нея. Дори това да обичаш партньора си или да обичаш безусловно, това за което се говори тук в последните времена, нали, в смисъл тези, на които сме свидетели. Това са термини, които сега излизат и някои от нас се чудят какво означава, как да го постигна. Всичко ще постигнем, когато започнем да обичаме себе си. Всичко идва оттам, оттам тръгва, за да достигне до партньор, до останалия свят и до безусловна любов. Мария, ти какво ще кажеш? Да. Най-кратичко бих казала, нали, като пример как да обича човек себе си. Това е повечето от нас сме научени да бъдем много взискателни, естествено, към себе си и все нещо да ни харесваме. Ако застане един друг човек, който може би той пък си мисли, че има много недостатъци, ние ще го видим в прекрасната му светлина, обаче пък за нас ние ще се видим в което ни е... Нещо може да имаме мъничко, но точно то ще надразни. И искам да кажа, че ние със сигурност сме процес. Ние никога не сме статични. Ние се движим винаги, както и годината от 1 до 9 сега. Тази е година 8, следващата ще е година 9, който ще се завърши един цикъл. И ние сме процес през цялото това време. И всъщност любовта към себе си е да приемаме себе си такива, каквито сме в настоящия момент и да подобряваме нещата, които не харесаме, но никога да не се осъждаме, защото когато се осъждаме, тогава биваме осъдени и от другите. Ако ние не се осъждаме, никой няма да ни осъди. Така че понякога правим така. Ние сами се осъждаме и сами се слагаме на подсъдимата скамейка и хората после ни дават точно такава обратна връзка.
Да се обичаме, това означава, че даже и да сгрешим, да си кажем, че това е опитност, ще го подобря следващия път, нали, да не се отпускаме. Не казвам да се отпускаме. Просто да бъдем такива галевни към себе си, както бихме били галевни към едно дете. По същия начин. Това е любовта към себе си. Да, най-кратко казано. Да, Да, но е точно. да. Добре. А сега искаш ли да ни кажеш на всеки така, Да, формално, да, ама първо да припомниме как се изчислява личната година и да, за хората, които са на лайв. да. Аз не съм си приготвила този път химикал, но смятам, че Добре, аз ще ти помогна по някакъв начин. да. Значи всеки написва неговата рождена дата, събираме с месеца и с настоящата 2024 година или с числото 8 направо. Да. И, например, аз съм родена на 27 март. Да, Спирам 2 плюс 7 плюс 3 плюс 8. абсолютно точно. И след Добре. това може да се получи двуцифрено число, което да го редуцираме, т.е. събираме го и получаваме в края едноцифрено число от 1 до 9. От моите цифри 2 плюс 7 плюс 3 плюс 8. Това е 27 март и осмица годината. Получих 20. И сега събирам 2 с 0. Да, Имам двойка. двойка. Чудесно! А, мога ли да питам, значи годината слагаме ли я? Числата на година? Слагаме само на настоящата година. Аха, значи аз съм на 22 декември, 2 плюс 2 плюс 12, Да. плюс настоящата 24. Да. 8. Направо можеш да сметнеш с числото 8. Настоящата година е 2024 и тя дава като сбор 2024, 2, 2 и 4 ти дава 8. Затова директно. Добре, плюс 8. Тоест, Да. пред теб е 22 ли беше? Галя? 22, 12 и плюс 8. Точно така. 2 плюс 2, 4 плюс 1, 5 плюс 2, 7 плюс 8, 15. Нали така? Да. Да. И 5 Едно плюс 1, 6. плюс 5 Точно е 6. Да. Тази твоя лична година е шестица. Да. Ами чудесно, надявам се, че сте си ги сметнали и сега аз ще започна да разкажа малко за числата. Така, приготвила съм си подсказки и така. Разбира се. Който е година 1, това е за ново начало. Значи този човек тази година така да прави, да е смел, ще има в кариерата ще има подем, ще бъде да бъде инициативен, да бъде пробивен. Много важно за него е да се сложи на първо място в отношенията. Това е много важно. Във всички отношения, в партньорски взаимоотношения, в лични, да се сложи той на първо място. Да не се оставя, ами да си е той. Тази година ще има подем в различни сфери в неговия живот. Много е важно да твори. Тоест, във всякакъв аспект. Може да са идеи, ще му дойдат нови идеи, ще има ново вдъхновение. Това е началото на един 9-годишен цикъл. Затова е много добре да си построи, да си направи стратегия за следващите 9 години, какво смята той да прави или тя да прави, което докъде ще я доведе, какви ще са нейните цели на този човек. И година 1 може да не е толкова реализуем, т.е. да получи резултата, но този човек трябва да си направи структура, която да се следва. План, стъпки, по които да се движи, за да не се отклонява и пак повтарям, да се сложи на първо място във всички взаимоотношения. Как е? Има ли човек с числото 1 да напише отдолу под видеото? Ще се Да, радвам. това важи за хората в групата. Може да пишете в коментари
кое е вашето число? Кое е с числото 1? И сега, Пепи, за теб числото И 2. за мен. И аз съм Да. 20 по същия начин, да. Да. През миналата Супер. година си била много инициативна, но много неща са ти се случвали в живота. Може да са били такива, ако не си направила за себе си план, може би Вселената или така годината те е карала да се пребереш някакси, да си направиш структура на нещата, които ще трябва да правиш. И през тази година ще трябва да вложиш много дипломацията във всички взаимоотношения. Да вложиш тази женската енергия, лекотата, мекотата в взаимоотношенията, да бъдеш такъв като арбитър в различни взаимоотношения, може да влизаш и да правиш съдружие. През тази година е необходимо да направиш съдружие и тази година ще те върне, запознае с хора, може би отпреди, може би нови, които всъщност да създадеш едни дълготрайни съдружия, в които да се партнирате дълго време. Много е важно за теб през тази година. Какво? Ами искам да ти кажа, Мария, че днес сме 1 февруари. Аз не знам това. Обаче до момента имам предложение за партньорство с една дама, Анна Мария. Второ предложение за партньорство с една дама, Анна Христова. Трето предложение за партньорство с една дама, Миглена Костова. Четвърто предложение е това, за което с тебе ще правим. Да. Само в този момент не е плюс за Нара. 5 станаха. 5 Да. хора, които... Значи това просто е... Аз го нямам в плана, но Вселената работи. Си работи, да. Абсолютно си работи. Така че сега, когато вече го знаеш, че е необходимо това, ще имаш смелостта и увереността да го направиш без съмнение. Тоест, Супер. когато знаеш, че годината те подкрепя за това, че това ти е пътя, че не си за индивидуалист тази година. Не е необходимо да искаш ти да си началника и само ти да правиш нещата. Тоест, тази година ще те кара да правиш такива партньорства и т.е. ще влизаш в лекота, това ще ти е знание, ще си го знаеш така. Още някой ме предложи, да, още едно партньорство. Супер. Много, Да. много хубаво. Тази година ще бъдеш малко по-магнетична от преди. Ти си магнетична, но още малко повече магнетизъм ще имаш през тази година, тъй като и двойката е действие, ще действаш повече, ще имаш магнетичност и ще привлечеш нов кръг от приятели, нови хора ще влязат в живота ти, нови... Защо казахте двойката? Защото нейната лична година е 2. Ама вие почнахте ли да казвахте ли това за двойката ли значи партньорства? Да. Партньорствата са за двойката. Да, аз преди малко започнах да казвам за единицата. Казах за единицата. Сега Че трябва да обърнат внимание на себе си, а двойката е партньорство. Да, аз мисля, че при теб беше 6. Да. Да, няма значение при мен. Просто обърках кое какво, защото от моите хора някой е единица, пък аз обърках. Всичко е окей, да. Няма проблем, ще има запис и пак ще разбереш за всеки един. Да. Благодаря. Извинявам. Да. Всичко е окей, да. Така, тук бях стигнала, да. И дипломация, пак да напомня, даже и да имаш моменти през годината, в които ти се ще да си по-рязка или по-остра на някакви моменти, намирай начин да внасяш дипломация, защото пак, как казвам, че година 8 е и кармична, т.е. каквото си посееш, това ще пожениш, така че посявай си дипломацията, посявай си съдружията през тази година, освен колективната и универсална година 8, твоята насока за тази година
е двойката. Така. Супер. И Много благодаря. да, чудесно. Сега преминаваме към лично число 3. Много ще се радвам, ако от хората, които гледат на живо, някой напише аз съм числото 3. Има някой тройка в Да, групата. Там за... понеже с 17 секунди е по-късно, ако някой е с лично число 3, да пише. Или Да. просто си напишете личните числа. За този човек тази година е изява, сцената е за него. Светът го очаква да излезе и да блесне през тази година. Ще бъде поканен да се изяви, да спре да си крие в килера. Тази година така или иначе ще има много покани. Както за числото 2 за съдружие, така за числото 3 има за изява. Тази година човек с лично число на годината 3 ще има така нови запознанства и ще влезе в нова среда, абсолютно нова среда. Добър вариант за него е да се изявява през творчество и да се забавлява. Тази година му идва като награда от година 1 и година 2, която се е трудил, вкарва дипломация, да си получи така и насладата от всички неща, които прави. Хубаво е тази година този човек, ако е отлагал писането и има така наклонности да пише, да си започне да си пише неговия бестселър или стиховете, да си издаде тази година. Има тази вероятност. Ако той направи стъпки, естествено, ние имаме свободната. Това, което казвам, е енергия, която е като възможност. Това е все едно да отидете в един магазин и да има 100 артикула и ви да кажете, не, няма нито един да се взема. Тоест, има толкова много неща, които ако вие решите да ги вземете, ще ги вземете. Ако не решите, няма да ги вземете. Така че това е енергия, която има. Така. И вече ние преценяваме, искаме ли го, не го ли искаме. Така. Тук малко ще кажа под секрет. Тази година на числото 3 се отваря възможност да има по-приятни сексуални преживявания, тъй като е годината по-палава, така че за него ще има така една по-голяма интимност може да навлезе. Така че това е нещо, което може да го вълнува, еротиката може да го вълнува по-силно, но това е част от живота. Така. Супер. Да. И сега преминаваме към числото 4, лично число на годината 4. Сега е момента на четворката да се захване за работа и да структурира така нещата, да сложи ни стабилни основи. По принцип, когато дойде година 4, просто зарязваме всички предишни от предната година човека, ако се е забавлявал, ако е бил на еротична вълна, тази година в числото 4 ще му се наложи здраво да поработи. Така че това нито е добре, нито е зле, просто ще поработи и ще осъществи всяко нещо, което замисли. Смисъл такъв, че ако той се замисли, направи планове за нещата, направи структура, че ми изкочи някъде, ще успее да реализира доста от нещата. Тази година за този човек с число 4 семейството, взаимоотношенията добиват малко по-голяма значимост в неговия живот. Ще се върне към някои традиции, ще иска събирания повече да има такива семейни и ще обърне внимание на реда около себе си. Въобще да има малко повече ред в живота му. И другото, което е много важно, да определи и граници през тази година, т.е. докъде са неговите граници и докъде са границите на другите хора, за да не навлизат твърде в личното му пространство.
Не е необходимо много да се тревожи четвърта, т.е. човека с година 4, нещата ще се наредят, просто е необходимо да се работи. Това е най-общо. Работата е на преден план тази година за четвърката. Така, да, може малко тежичка да се стори, но е работа. Да. И след това отиваме към лично число на годината 5. Това е едно много прекрасно число на промяна. Тоест, ако предната година, нали, сте били в четворка и сте усетили тежестта на годината, работата, която сте имали, и изведнъж сега в новата година ще имате промяна. Изведнъж може да ви се наложи да започнете да работите с хора от чужбина или пък да ви се обадят хора от чужбина, да започнете да учите нови неща, т.е. да усвоявате нови умения. Другото, което е много важно за година 5, е, че може да пътувате малко повече, да смените местоживеенето или просто да смените жилището най-малко. Ще има едно голямо раздвижване в живота ви след година 4, която е така на работата. През тази година, да, неочаквано раздвижване. Тоест, ще има движение в живота ви, пътувания, работата може да се смените, може да започнете нов бизнес, ако се занимавате с бизнес, някакви нови предложения и така ще имате малко по-авантюристичен, така да кажа, дух през тази година. Малко повече смелост, малко повече да разчупите рамката на работата. И така. Сега преминаваме към година 6. И през тази година хората, които имат лично число на годината 6, ще се занимават малко повече с домашни задачки. Това може да направят ремонт на жилището или да се подготвят за такъв ремонт. Може да изкачат различни такива предизвикателства относно ремонтирането на жилище или там на мястото на работата, ако имате собствено пространство. Тоест, в тази година така за дома, за пространствата, в които обитавате, е необходимо, ще ви предизвика годината да обърнете внимание и да направите някакъв ремонт или промяна, нещо. Тази чисто домашния аспект е живот. Да. И гледам, че Галя се подсмихва. Да, защото имам да ремонтирам къща в България и въобще такива разни ремонти ми се въртат в главата. И трябва да ги направя ща неща. Въобще как ще стане, обаче въобще не ми е ясно. Ще стане. А къщата, като казваш ремонт на къщата, това нашето тяло, къщата, може ли да се разглежда като къщата ни, дома ни? Бих казал, че е грижа, да. Ремонт. Да, т.е. грижа изцяло, нали, Грижа, да. в грижата, да. В грижата това може да е въобще всичко, което е свързано с нашия бит, да кажем, нашето живеене. Да. Да, така че това е също през тази година е много хубаво да показвате привързаността, любовта към близките си, към хората, които обичате, към партньора си, да го изразите и с думи, не само с грижата, с готвенето, с чистенето, а да бъде и с думи, с благи думи, за да може защото тази година е точно и за тези отношения. Трябва да се обърне внимание. Може да ви се иска точно през тази година и нещо в кариера, в работа или нещо да напреднете повече, но ще ви дърпа. Просто ще ви дърпа. Така че дайте си на едното и дайте си на другото. А това значи ли нов дом? Да, също значи нов дом. Да, също означава, че може да купите ново жилище или да се преместите. Покупки на дом, обаче свързани, примерно
примерно, които не са семейни, могат ли да направят ново семейство? Да. Тази година е добра за бракове, за Създаване на дом. на дом, на семейство, да, въобще всичко, което е свързано с семейството е в тази година 6. Да, много са стабилни браковете, които са сключени в тази година. Година 6, да. Хубаво е да е за двамата, ама поне за един от двамата да е, да, който е на 6. Най-добре е да е за двамата, ама ако поне единия да е в 3, другия в 6, това е вече когато смятам за за сключване на брак, за такива... Това има ли отношение? Примерно, защото дъщеря ми е шестица, зет ми е шестица, това има ли отношение към... Те мислят за второ дете, ама до сега не се... Става ли? В смисъл, подходящо ли е? Абсолютно е подходящо, да. Тоест всичко, което е свързано с семейството през тази година. Тази година е много добра за заздравяване на връзки, за грижа, за семейството въобще е за грижа. Да. Благодаря. За домашния живот. Точно е, аз съм си написала подсказка за домашния живот. Всичко, което е свързано с домашния живот, да. Така. Къде съм? Да видя. Шестица лична година. Да, за шестица са. Да. И всъщност всичкото, което е да си сложите нови цветя, да си обновите нещо в къщи, да си направите обновяване, всичко, което е свързано с дома, с бита, да направите подобрение. Да ви е удобно, да ви е уютно, да ви е приятно, защото през другите години, предната година е било динамика, тази година е... Тоест годините се редуват, както виждате, до тук едната е дейна, другата е пасивна. Пак е дейна, пак пасивна, пак дейна. Тоест те се въртят годините така и всяка една година носи различна вибрация. И така, след това преминаваме към личното число на годината 7. През тази година 7 е добре да се свържете със себе си, ще искате да бъдете насаме. Ако ви дърпат отвън, смисъл такъв, приятели, хора, отстрани ангажименти, така намирайте си време за себе си. Отделете се, свържете се с душата си, свържете се с вътрешния си аз, за да видите на къде сте се запътили и къде искате да отидете. През тази година може така да сте малко повече наблюдатели, да не сте толкова много вътре в действията, ами просто да наблюдавате, да си вземете поука от нещата, които се случват отстрани. Добра година е да започнете някаква духовна практика. И като кажа духовна практика, това означава и цигун. Нали? Не означава само да стоим и да правим ом. Това означава и физически действия също, има действена медитация, така че има хиляди варианти, в които да се свържете. Идеята за духовната връзка е просто да спрем този по-малкия и да дадем възможност на душата, която е по-мъдрата, да ни Това, ако е за деца, внучката е 7, това значи ли повече, тя е сега втори клас, повече да се осъзнае и да, нали... Значи на дете от втори клас бих препоръчала родителите да дадат възможност да я запишат на рисуване. Ето, това е Тя рисува много хубаво и обича да е сама и да рисува. Ето, това прави историки и рисува. Да, ето това е нейната духовна практика. Това е нейната духовна практика. Така че значи, духовна практика, пак казвам, това може да е рисуване, може да е танцуване, може да е пеене даже, когато спрем ума. Т.е. ума става наблюдател. Всичко това е духовна практика. Да. Даже едно дишане, нали, има такива дишания, също е духовна практика. Така че детето си е намерило неговата духовна практика с рисуването. Да. Неврографика може ли да учи? Малка е още, ама то рисуване. Ма разбира се. То е пак вид духовна практика.
Разбира се, нейрографиката специално пък е такава огромна духовна практика, защото тя спира точно ума и ума започва да наблюдава как се извиват линиите, как се отсветява. Тоест спира се потока от мисли. Това е идеята на духовната практика. Да спрем тук бъбривия ум. Съзнанието да излезе на преден план. Абсолютно. Подсъзнанието, там са нашите много знания, всъщност на душата, знанията, които ние си носим. Те са там. Така, седмицата е за това да се обърнем повече към себе си, да търсим мъдростта в нещата, да гледаме, нали, да не осъждаме, ами просто да виждаме нещата и да видим, че във всичко има мъдрост, има подреденост. Да не се месим толкова много, т.е. да се осланяме повече и на интуицията си, и на вътрешния си аз. Така, идеално време е за почивка на тихо място, бих казала, да си вземете едно лято и да отидете някъде покрай река, който е с числото 7, или около море, или около планина, т.е. връзката с природата е много важна през тази година. Разходките сред природата също, свръзката въобще с природата, в каквато и да е форма. Така, и стигаме до числото 8, който е в тази година с лично число 8. Всички очакваме с нетърпение. Това е тази година, в която ще напредне в кариерата, тази година, в която ще получи материални облаги, в тази година, която може да си купи ново жилище или каквато и да е материална придобивка, тази година може да го направи. Ще бъде много успешно това, което направи. Ще получи възнаграждението, признанието за работата, която е правил през предишните години, т.е. пак каквото се е посял. И да, пак е кармично така. Това означава, че всичко каквото се е направил през предишните 7 години в сферата на финансите, през тази година той ще си получи резултатите. Ще бъде изпълнителен, т.е. ще бъде лидер, ще му се даде възможност да се изяви, ще има въобще тази година в кариерата ще е много по-напред. Дребни задачи. И през тази година жените, които са с число 8 и не са омъжени, имат възможност да го направят това нещо. Да. За жени, не за мъже, за жени. Които са... Тоест, ако мъж е в число 8, не означава, че ще са омъжени. Нали? Това имам предвид, да. И да, ще има човека с число 8, ще има много възможности през тази година, късмета, така на начинаещия, може да направи много неща, да бъде по-смел и да грабва тези възможности, да ни чака за следващата година. Тази година му е такава да бере възможности. И число 9, който е с число 9, сега е момента да сложите край на всички взаимоотношения, които ги влачат от много време и правите много компромиси, отлагате, не се чувствате комфортно в каквито и да е взаимоотношения. Добър вариант е, ако отдавна ви тежи това нещо, да го прекъснете точно в тази година, да разчистите всичко, което ви пречи и отдавна си мислите да го изхвърлите. Точно година 9 е най-добре да се направи това нещо, за да може да се подготвите за следващата година. През година 9 ще разчиствате хора, вещи, всичко, което ви е непотребно. Не го оставяйте за следващата година, защото следващата година ви е много важна и е ново начало. Вместо да почнете новото начало, ще ви се наложи да правите стари неща. Така че през тази година завършете си всичко, прекъснете това, което ви тежи от доста време и бъдете категорични в това. Тоест, ако ви е назрял момента вече
дали да напуснете тази работа и да си започнете нещо ново, дали в края на годината първо си помислете какво ще направите, на къде искате да се насочите и го прекъснете. Не го оставяйте да се влачи. И това тук ще дам един пример с една моя клиентка, която дойде да я направя годишна карта. И тя ми казва, аз си разказвам, тя беше в година 2, и аз си казвам, дипломация, това. И тя ми казва, аз имам едни взаимоотношения, които, нали, тези взаимоотношения мислех да ги... Викам, ако си имала някакви взаимоотношения преди 2 години, е трябвало да ги прекъснеш. Тя вика, мислех си да ги прекъсна, но ги оставих. Дадох му втори шанс и вече 2 година, вика, нищо не ми върви. Тоест, ако ние имаме нещо, което е дошло времето, нали, да дадем пространство за нещо ново, а ние продължаваме да се го носим, то тогава някой ще каже, не върви. Не, че не върви, просто трябва да направим някакви действия. Да, защото само идеята няма как, нали, само мисленето няма как да се реализират нещата. Така. И това е всъщност, ако имате някакви въпроси, с най-голямо Аз имам удоволствие. въпроси. Шестицата като дом, как се разбира това? Свързано ли е и с взаимоотношения, ремонт на взаимоотношения? Ремонт на взаимоотношения. Като дом. Вече когато имаш, защото къщата не е дом. Да, А ти каза дома. Да. Значи, Нали, къщата, първо домашните взаимоотношения. Да, първо дома въобще и домашните взаимоотношения. Дом, домашни взаимоотношения, всичко, което е свързано с дома. Тоест тази година 6 не е човека да тръгне да гони кариера или да мисли нови идеи, или пък да прави... Да прекъсва взаимоотношения, когато е шестица, а да ремонтира. Да. Да подновява, да оправя. Най-общо да се погрижи. Най-общо да се погрижи. Грижа. Тоест, взаимоотношенията, те не се ремонтират. Човек трябва да се погрижи. Аз го казвам как, грижа. Да. Значи да се погрижи човек за тези взаимоотношения. Да вложи малко повече романтика в взаимоотношенията, да направи малко по-добра атмосферата в дома, за да може и взаимоотношенията да се подобрят. Всичко, което е свързано с грижа. Не. Добре, аз искам да те попитам, Мария, направи ми впечатление тази цикличност, която спомена тя, има ли общо и с годината, с цифрата на годината? Тоест, всяка година ли вървиме по тази цикличност на личните числа? Да. И какво е общото с годината? С универсалната година. Да. Тоест, какво е общото между числото 8 и числото 2, примерно казано? Примерно, да. Има ли значение? Тоест, аз да очаквам ли следващата година да съм в число 3, където да правя тези неща, които ти казваш в момента. И дали ще имат обаче значение, когато тази универсална година ще бъде пък 9. Да, значи, когато сега е числото 8 и лична, да кажем, година 2, аз съм казала, че лична година е дипломация. И преди това казах за годината 8, че тук в осмицата трябва да използваме повече добродетелите си. Да, за финансов растеж и ти казах съдружие при теб. Така. Значи реално това, което се насочва човека да направи, е обвързано освен с личната му година, с високите вибрации на универсалната година. Да.
Винаги ние, защото универсалната година, тя е за цялото човечество. Да. И ние имаме едно Универсалната година колективно... какво значи? Какво значи Моля? универсал? Какво значи? Аз късно се включих в универсална Да. година. Универсална година означава, че 2024 като сбор се получава числото 8. И тя е универсална за целия свят. И в Германия, и в Англия, и в навсякъде по планетата Земя е 2024 година. Тя е универсална. Но всеки човек има неговата индивидуална лична година през тази година. Да. Да. И сега, колективната година, тя влияе пак и ние трябва да внимаваме въобще какво се случва през годината. И съответно, нашата година да я напаснем така, че да можем да внимаваме какво се случва в универсалната година и ние да напаснем така с нашата лична година. Тоест, сега през тази 2024 година универсална развиваме кариера, финанси, обаче сега няма толкова много да наблегнем на взаимоотношенията на любовта, даже и да е година 6. Ами това ще трябва да се направи последния начин. Годината 6 може да се сключи брак, обаче тези хора, които са сключили брак, трябва и финансово да помислят, нали, дали този брак ще ни донесе, нали, дали е сега момента или не е сега момента. Имаме ли развитие в финансите? Това позволява ли ни или позволява? Тоест да успяваме да съчетаем тази година с нашата година. И сега, който прави ремонт тази година ще е добре, защото ще има възможност финансово да свърши този ремонт. Да. Енергиите помагат, Вселената помага. Разбира се, да. Когато човек нещата ги прави с чисто намерение, когато действително, нали, аз пак казвам, да, има и едно проявление и второ проявление. Има и високо проявление и ниско проявление. Да, обаче въпросът е в какво се фокусираме. Ако нещата се фокусираме в това да ги направим от високото проявление, през добродетелите, естествено, такова каквото посеем, това ще си поженем. И особено в година 8, пак повтарям, защото тя е кармично, казва се кармична разплата, което означава, ако аз съм сяла бури, ще пожена какво? Ако съм сяла добрини, би следвало да получа това. Така. Как ви се струва? Интересно. Имате ли? И много отвори ми работа сега. Няма въпроси. Написах си ги, ще си направя равносметка и даже ми хрумна идеята, че мога да си направя това, което съм трябвало да направя на година 1, защото е още окей, аз съм само в година 2, да си планувам от 1 до 9 какво ще ми се случва. Да. Много е важно, който е в година 1 да си го направи това, защото за да не се чувства хаотично през всичкото това време, което предстои пред него следващите 9 години. Защото когато ни хванем енергията, силната енергия на единицата, която е пробивна, единицата е начало, единицата е мъжкото. След това следва двойката, която е меката, която е женското, обаче нали, мъжът трябва да е. Тоест, мъжката енергия в нас, нали, ние имаме и мъжка и женска, така че не сме само половинки, ние сме цели. Така че годината 1, която дава енергията, силата, пробивността, да планува нещата, тогава идва женската енергия, тази деликатност, която нали, са съдружия, да могат да се свършат тези неща, да се направят, нали, и след това да има пък тройката на сладата, изживяването на това, удовлетворението на това. След това пак започва труд, структура, защото си изградил нещо до някъде, в двойката, да кажем, и в тройката от забавлението може да решиш четворката да направиш реконструкция на това, което си
решил да правиш. Но вече имаш посока и план и се трудиш за това. В петицата се случва промяната и разширението, така да кажа. Тогава може да, нали, работа с хора от чужбина или покана за работа в чужбина и въобще динамика тогава. След труда се получава динамика и после трябва да се върнем вкъщи. Тоест, след динамиката да се приберем от дома, къщи, да си видим тялото, да си видим семейството, да си видим близките хора, да си видим дома, да си видим, да си им кажем, да си погледнем цветята, каквото и там си имаме. Така че след това, като си направим уюта, а пък да имаме седмицата да седнем там в един тих ъгъл и там да си помечтаем малко, да си помислим, да си помадруваме, да си порисуваме, да имаме време и да ни е уютно в това и да потърсим мъдростта в времето, което ни е минало. И осмицата ни дава вече този подем пък ние, като сме мъдрували в седмицата, да тръгнем в осмицата, да качваме кариерни върхове, да печелим пари. Значи всичко е едно след друго. И вече девятката, като се напечелим от това, което, нали, правим, да влезем в девятката и да кажем сега, тази работа работи ли ми се още или не ми се работи? Взела съм си аз за този цикъл, съм си взела парите, дала съм си труда, взела съм си парите, искам ли още да го правя това нещо или не искам? Тези взаимоотношения искам ли да продължат или ще ги влача още? И ако, нали, тези стари книги аз ще ги чета ли или ще ги подаря на някъде да не ми трупат повече прах? Нали, всичко това е девятката, да направиш разчистване, да свалиш всички товари от тези 9 години и започваш нов цикъл с нова енергия, с нови мисли, с нова твоя лична еволюция. Какво означава това? Ние минаваме този 9 годишен цикъл, но ние сме различни през всички 9 годишни цикли. И на всеки 9 години, на всеки цикъл, ние се променяме и знаем, че и самото ни тяло се променя, и клетките ни се променят, така че и мислите, и всичко, да. И съвсем наскоро пък прочетох нещо много интересно, че мозъка е винаги пластичен. Тоест и до 100, и до 150 години мозъка е пластичен, така че винаги можем да учим нови умения, да освояваме и всичко. Да. И най-вече сме дошли за еволюция на душата си. На никой друг не можем толкова да помогнем, колкото единствено на себе си. И когато знаем тези неща, нали, нумерологията е едно стъпало. За мен нумерологията е едно стъпало, на което човек да стъпи, за да знае какъв му е потенциала и не да се лута и да се бута тук и тук, защото и аз съм го правила това. И съм се чудила, сега кое от всичките неща, докато вече ми дойде и така, нумерологията ми е една голяма страст и сигурно ме лечи. Не спирам да приказвам. Да. Да, много ти благодарим. Чудесно е. Ако имаш още нещо ако се сещаш да кажеш. За завършик, да, бих казала така, какво означава висока и ниска вибрация? Когато усещате едно вдъхновение за нещата, които правите, и както казвам, ако нещата, които правите, краката ви не искат да ходят натам, значи не го правете. Или намерете начин да го смените и спрете да се тормозите, защото това ви сваля вибрацията. Ето това е нещо, което сваля вибрацията. И когато нещо ви вдъхновява, правете повече от това, което ви вдъхновява. Увеличавайте го по-малко, колкото ви е възможно. Стъпка по стъпка. Никой не е казал, че от тук можем да скочим на 3-ти етаж. Винаги извървяваме пътя, така че да. Пожелавам ви една прекрасна 2024 година и всичко това, което казах, дай Боже като благослови да ви се сбъдне, всеки да си получи прекрасните резултати и аз съм сигурна и съм убедена в това, че ще ви се случи, защото е важно на къде ще засилим енергията. Много благодарим. Много полезна информация беше. Много благодарим.
Благодаря много. Много беше полезно. Благодаря и аз. И добре. Ам, за всички хора, които ще гледат на запис, ако имат въпроси към това, което каза Мария, нещо, което не е ясно, задавайте си въпросите, ще бъдат предадени. Само Мария, може ли да кажеш къде могат да те намерят хората? Имаш ли страничка, имаш ли група? Да, много благодаря, Пепи, за този въпрос. Създадох съвсем наскоро група по нумерология, за нумерология за начинаещи. Аз ще сложа линк, ще дам на Пепи да сложи линк в групата, който иска и има интерес към това. Добре дошъл е в групата. Тепърва започвам да я развивам и да пиша неща, да има лайфове и така да насочвам с числата. Идеята ми е повече хора да се докоснат до тази материя, за да може да се чувстват по-уверени. И за завършек искам да кажа, че е важно, освен тези числа, които смятате, е хубаво, пак казвам, да се свържете с тази настоящата година, но и да си сложите тези числа на тази вашата лична година някъде. Свързвайте се с тези числа, защото и не само аз съм съгласна с учителя Петър Дънов, който е казал, всяко число е живо същество. Така че свързвайте се с числата и те ще ви носят енергията, която е в тях и ще ви я предават. Да. Аз може ли да попитам нещо? Да. Сега се сещам, може ли чрез числата, например на човек му предстои някакво очаквано събитие и числата да кажат добре ли е да се случва това събитие сега или не е добре? Дали е подходящия момент, примерно? Аз изготвям нумерологични карти и правя и такива прогностични, като да кажем кога е добре за закупване на апартамент или пък кога е добре за подписване на договор, кога е добре за раждане на дете. Съвсем наскоро правих изчисления за секцио. Така че правя такива изчисления, които да дадат малко по-голяма яснота, като аз правя период от време и давам няколко подходящи дати, а човека да се избере, защото това е все пак свободен избор. Аз давам каква енергия има в тези дни по този въпрос, но човека все пак да се избере. Не му заковавам една дата и да ти кажа само това и да нямаш избор, няма такова нещо. Всеки има избор. Така че дали да избереш през това. Точно преди няколко дни правих за смяна на месторабота. Дали да смени, дали да отиде на тази работа, дали да отиде на това интервю. Въобще и да, девойката е и в Англия, в Лондон. Така че правя такива прогностични. Правя и годишна карта, която всъщност дава пълна карта, която всъщност дава, освен това число личното, какъв е прозореца на твоите възможности. В смисъл такъв, че всеки има индивидуално. Това е общото за, примерно двойката е за Пепи, но още за хиляди човека, нали, които имат числото 2, обаче има и индивидуалност, която е чисто вече само на индивидуално ниво и аз правя лична такава прогностична за годината, какъв е прозореца на възможностите, къде са му балансираните енергии, къде са му отслабените енергии и къде човека е по-смел, да кажем, през тази година и къде може да даде малко повече, да случи нещо малко повече. Така че правя такива и ще се радвам да бъда полезна с това. Примерно, ако някой е роден, сега се сещам за познато дете, родено е, да кажем, на 29-я, са го записали на 30. Правилно са. Да, значи той и преди години е имало, например, моя баща също на една дата е родена, на друга е записан. Така са и правили преди, защото да видят дали оцеляват децата. Така, това няма никакво значение, но
прави карта и на двата дни. Тоест за детето се изготвя карта и за двата дни. Yes. Да. Също за близнаците има, нали, когато са родени на една и съща дата, те въпреки това имат различни имена. Тоест не може да бъде абсолютно еднакво. Няма такова, което да е даже и за близнаците. Нали? Те имената им са различни. Не ги кръщават с едно и също име. Така че нумерологията дава много точна и прецизна информация, освен с числата и с имената. Но това е такава тема, Да. която мен много ме вълнува и постоянно надграждам. Да. Да. Много хубаво. Много благодарим Да. за... Да. Аз мисля, че от имената там има голямо значение. А съветвали ли сте някой да си променя име, фамилия, нещо? Ами да, съвсем наскоро една приятелка, която иска да се развежда всъщност и ме пита дали е добре да си смени името с бащиното или да я остане с фамилията на съпруга й. Аз си направих анализ, който и изпратих, какво й дава едното име, какво й дава другото име, но тя да си вземе решение. Аз не давам съвет човека да се промени. Давам анализ какво дава едното име, какво дава другото име, а какво тя ще вземе като решение е съвсем нейно. Примерно, защото това е връзка с егрегорите, да кажем, на фамилиите. Да. Нали? Ама от друга страна, примерно, аз в България не съм си сменяла фамилията, тук съм с друга фамилия. Так, има ли какво значение? Където живея сега? Да, евентуално там имаш друга енергетика. И там, като си, едни неща ти се случват, като си дойдеш в България, други неща ти се случват. Да. Добре, а смяна на първото име. Примерно, нали, примерно, мен са ме кръстили, майка ми ме е кръстила Галя, ама е трябвало Галина, примерно. Mm-hmm. И така са ми казвали, че това не е било най-добро. Кое е Галя или Галина? Галя. Е трябвало Галина, за да е по-пълно ли? Не знам. Ами, нали, според това, само ще вметна тук за имената, според това, което... първо име, говоря, защото първото име е много важно да бъде нечетно, да има център. Това е много важно. Какво има? Център. Да е нечетно. Какво значи нечетно? Ами с 3 букви, с 5, с 7, с 9. Майя. Заради това моето е четно. Галя. Да. Галина е 6. Пак е четно. Много интересно. Трябва името да има център. И аз. Но хората, които са с имена и нямат център, да кажем, са много променливи личности. Това означава. Нали? Не е нито лошо, нито добро. Просто много рязко може да сменят настроенията. Променливи личности. Или в едната част на името са, или в другата част на името. Това е много интересно, не съм го чувала. Да, аз имам много информация и така. Да ни отнемат от времето, аз много мога да приказвам. Така. Това е от първото име, то е за настоящия живот. Да. Защото второто име за какво е? То е за фамилията ли? Второто име е фамилията. То се гледа сбора от всичките имена, после от гласните само означават пътя на кое си пътя на... Това е много дълго и просторно. Много обширна работа.
Да, да. Примерно, Ами сега, двама понеже братя. стана повече от 1 час този Добре, разговор, извинявам се, много интересни а неща. Мария ни е гост и сме се оговорили Извинявам се. за Много да, въпроси възникнаха, извинявам. да й не отнемаме толкова много време, Да. че можеш да си се свържеш с нея и да я питаш. Разбира се, много ти като неща. напишеш връзка, там сайт или каквото и да е линк. Да, да й благодарим. Благодаря Тя много, извинявам беше се. наистина час и колко е? 15 минути. Много ти благодаря, Мария. Да, Ние и сме аз. и много любознателни в този клуб, да знаеш. Много въпроси възникнаха. Има много въпроси. Да. Чудесно, чудесно. Потекоха. Да. Това Да. е наистина. Човек може толкова много неща да му изникнат в ума и толкова много въпроси да му се отворят. Необятно е. Много ти благодаря още един път. Благодаря на всички хора, които бяха с нас на живо. Ще оставиме коментар под видеото за групата на Мария. И чао от нас. Чао, чао. Чао, чао. Много благодаря. И аз много благодаря. Хубава година. На вас също. На вас. Добре. Вече сме само на запис, няма лайв. И наистина много ти благодаря, Мария. Знам колко ти е ценно времето. Благодаря ти, че толкова си търпелива с нас. Да, благодаря и аз много за поканата. Беше ми много приятно. И така, да, тази година да е чудесна, каквато се я наречем, такава да си бъде, с много благослови, да бъдат За всички. за всички, дай Боже, Да. за всички и така да бъдем фокусирани върху хубавите неща, върху хубавите, които ни се случват, да отделяме. Затова е това упражнение, което дадох, за да може човек да бъде фокусиран върху за какво е благодарен. Ще го направим и даже ми дойде на идея каква нейрографика ще им направя бонус. Ще свържем себе си с личното и с универсалното число. Супер. Чрез нейрографика. Да. Да, тук правихме такова нумерология с психодрама, стана много разкошно, да. Точно Да. такива съдружия, нали, тази година и психоложката пък се оказа, че тя е в числото 2 за съдружие. Тя ето за това. Да. Да, супер. Дани, понеже ти си в София, може би още през май или през октомври ще направим с Мария и с още 2 дами един фестивал, в който ще има възможност всеки да опита от това, което правим, 4-те нейрографика, енкаустиката, рисуване с пръсти, вероятно, и изработване на гривна, примерно. Да, Супер, да. Ще бъде много хубаво. да. Ще дойдем и ние да дойдем от Пловдив тогава, детето. Да, може. Да, Да. заедно може да пътуваме, Ирена. Ирена, ще се радвам да се видим. Клуба ми се намира на Христо Ботев 112. Добре дошла си. Ти си и близо на всичкото отгоре. Да. Христо Ботев 112. Добре. Срещу Добре. военна болница и тук случваме различни събития, включително и, както казах, на нумерология с психодрама. Много интересно беше. Така че ще се радвам. Център за изкуство и себепознание, Пловдин Арт Клуб. Имаме група Пловдин Арт Клуб, може да я намериш и да решиш, ако решиш да идваш на такива събития. Добре дошла. Записах си я даже. Добре. Аз ще погледна да видя какво мога да е такова. Мария, и това трябваше да кажеш по принцип на хората. Защото Ти го напиши някъде в контакти. Тя ще си го напише. Под коментарите ще си сложи и това. Защото там има много практики и хората могат да
Да, Мгм. има много хубави, много интересни практики. Нейрографика ще идваш да правиш ти тук. И ще идвам, живи и здрави. Ще Здраве, да. идвам. А с Иренка може да пътуваме към София, когато Към го София. това заедно. Май Да, месец. Айде. Ай, Виж как бързо. Добре. да. Видя ли как стават работите? да. Много ще се Ами радвам. аз защото ще пътувам с багаж от тук, в смисъл такъв доста багаж ще ми бъде, така че да, Да, вам сега ще споря. уточняваме. Моята кола е малка, ама пък може да се използва и купето. Какъв е Не, проблема? тя от багажа не е чак толкова. За човек да го носи е голям, Да, да, но иначе не. Знаеш какви са Да. малки ютийки? Аз съм ви показвала енкаустика. да, Спомняте си моите рисунки. разкошно, Усия. да. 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 Мария ме научи. Изключително интересно. С едни малки ютийки и с пастели се рисуват. Ле. Да. И стават чудеса. Това Красиво. отзад, което е като фон, такива рисунки ли са? Не, те са ми. Не твоите, не е на Мария. Не са. Имаш ли енкаустик? Имам, да. Тези не са точно, ама тя сега ще ти покаже. Че Защото моите са много красиви, да. Да. Твоите ги И аз- знаем, и аз сега ги гледам. виждаме редовно, твоите, нищо, че са единствени и неповторими. Така, аз съм се дали имат блясък. Те имат от блясък сега. Да, той от светлината има от блясък, ама... И да, той има много от блясък просто и няма да се види добре. Вижда се, А, това е много хубаво. Да. Много хубаво. Цветя? Да, цветя. Всякакви неща може. Всякакви. Как се казваш това? Теменушки. Супер, Да. супер. Ами, като имаш предвид, че това по принцип е случайно създадено, както се казва. Да, има техника, нали, но не можеш да си кажеш сега ще нарисувам цветя, примерно. Да, можеш до някъде, но Да. Толкова излезе, то няма нищо случайно. Да. Има Много такава, има интересно. техника за цветя, но въпреки това не може да се контролира толкова, както, например, с четка, както с Да. химикал или пък с фломастер. И това е хубавото, защото през времето, което рисува човек, ума спира, защото не може да го контролира. Ума спира и казва, чакай да видим какво ще се получи тук сега. И през цялото време е едно такова забавление, защото ума вече разбира, че не може да го контролира това нещо. И започва да наблюдава пък с интерес на дете, сега какво ще се получи тук, сега като сложа това нещо, как ще се получи, гледай какви неща стават. И толкова даже днеска една девойка имам от София, която идва за индивидуална среща и правихме енкаустика и много е забавно, да. Супер. Да. Добре. Много хубаво. Много ми беше приятно. Благодаря ти, Пепи, и още веднъж сърдечно за И ние покана. ти благодарим от сърце. И ние Наистина така. много. И аз благодаря много и ще се видим. Да. Ще се видим, скоро. Мария. До среща. Хубава вечер. Хубава. Хубава вечер. Чао. Чао. Чао.